Ето, момичета, това е моето лице отблизо, с зум, без светлина и без ефект. В момента нямам ефект на камерата, но лицето не може да го видите как изглежда отблизо, когато има и зум. Тези пори, които виждате при мен, е видимо разширени. Това е моят проблем, защото аз твърде късно се запознах с козметиката, твърде късно разбрах как трябва да се грижа за лицето си и като повечето от вас използвах продукти, просто защото съм чувала марката, без да отдавам значение на това дали това е моят продукт, дали е за мен, дали не е за мен. И поради тази причина аз не съм намерила на време нужните, точните продукти, с които да третирам тези пори, които всъщност са проблемът при мене. Но пък никога не е късно. Сега вече се грижа за кожата на лицето си. Всички от нас, ако дадем зум на лицата си, на светлина дневна, ще видим поричките. Поричките са проводниците на нашето лице. Поричките са онези важни допирни точки на кожата на лицето ни, чрез които ни абсорбираме всеки следващ продукт, който нанасяме върху лицето си. И освен това, поричките са фактор при тяхното запушване се образува акне. Така че всички, ако дадем зум, ще установим порите на лицата си, дали са по-големи или по-малки. Както ако обърнете внимание на това, което ще ви кажа сега, ще разберете малко повече нещата от така по-надълбоко и по-навътре. Порички имаме не само на лицето, пори имаме по цялото тяло, тъй като, както ви казах, това са каналчета, проводници, чрез които кожата диша и на лицето, и на цялото тяло. Пори имаме и по ръцете, и по дланите, и по краката, и като цяло по цялото тяло. Никога не съм крила лицето си, никога не съм заставала с ефект на лайв, когато правя грим. Аз много често се движа и без грим и не се притеснявам от лицето си, в смисъл това не е фактор, който мене ме притеснява. Нямам акне, това е най-важното, нямам отпускане на кожата и нямам силно изразени бръчки, което за моите 41 години си е цяло постижение, поне за мен. Не се притеснявайте от порите на кожата си. Ако нямате пори, значи не сте човек. Както ви казах, чрез тях кожата диша. Чрез порите кожата на лицето в случая абсорбира крем, серум, без значение от какво естество и за какво използваш крема. Дали е било в борба с акнето или просто за хидратация или според твоите разбирания крем, който ти слагаш в твоята ежедневна грижа. Ако тези пори не съществуваха, той нямаше да се абсорбира, ще остане на повърхността на кожата. Отделен е въпросът, когато порите са запушени, че продуктът остава на повърхността и не се абсорбира. Но като цяло това е моето лице. С грим, в момента съм с грим, без филтър, зум и на светлина. И държа да отбележа, че абсолютно не ме притеснява това. Моята кожа е мазна, вследствие на което отделянето на себумът, който се отделя от самата повърхност на нашият епидермис, на нашата кожа, е в повече. И това отделяне е предизвикало с годините разширяването на порите. Себумът се отделя при всяко едно човешко същество. При тези, които са със суха кожа, то е по-малко. Този себум е много важен за всички нас, защото ако пък е в по-малко, се появява суха кожа, която пък е силно характерна, с силно изразени бръчки, сухота и посивял вид, застарен вид има това лице. Това лице има такова излъчване, застарено излъчване. Тоест, хората изглеждат видимо по-възрастни от годините, на които са. При мен себумът с годините е бил в повече, без аз да знам, че съм имала този проблем. Затова и момичета, когато вие питате, казвате ми, имам пори. Пори, но вследствие на какво трябва да установим типът кожа. Мазната кожа се характеризира с
изразени видимо пори. Ако не се обърне на време внимание, самите пори водят до образуването, т.е. мазната кожа води до образуването на акне, а неправилното или никаквото третиране на акне води до образуването на белези от акне. Както вие казвате, имам дупки на лицето. Тоест, тези пори стават видимо по-широки, тъй като себумът с годините продължава да се отделя и да се отделя в прекалено голямо количество. Аз съм намерила вече 3 години и половина начин да контролирам себумът, защото разбрах какъв тип е моята кожа, от какво има нужда. Но твърде късно, в смисъл можех, ако знаех, че съществуват продукти персонализирани, с които аз да поддържам нормалното ниво отделяне на себум. Ако бях намерила тези продукти, ако бях по-навреме установила, че т.е. моята кожа е мазна и че не трябва да използвам продукти, които не са за моята кожа, може би до сега щях да съм намерила вече по-голям ефект. Но съм щастлива и доволна, защото на 41 годишна възраст имам това лице, в смисъл това, което ме е дадено от Господ, но нямам, както ви казах, акне, белези от акне, нямам зачервяване и нямам пигментация. Ще продължавам да използвам тези продукти, които използвам, за да се боря, да не позволявам да се превърнат порите ми в още по-така неприятни за мене. Използвам продукти, които потискат силното отделяне на себума, но в същото време този себум е необходим, т.е. порите отделят нужното количество себум, за да не изсъхва кожата на лицето ми. Но, както при много от вас, така и при мен, аз имам смесена кожа. В те зоната е суха, а в областта на скулите е мазна. Но, слава на Бога, пак да кажа, от 3 години и половина използвам продукти, с които аз се грижа за това омазняване, като се боря и с стесняването на порите и съм сигурна, че в продължителен етап от време това ще се случи. Не казвам, че ще получа пластична операция от продуктите. Избийте си от главите, че когато вие не сте използвали продукт, почти никога точният продукт, не какъв да е, а точният продукт, в правилният ред продукти. Защото за да контролираш процес на стареене, за да контролираш поява на акне, за да контролираш сухота или омазняване, ти имаш нужда от редица продукти, не от един. И тези продукти трябва да се използват в ежедневието постоянно. Не съм никога била с мисълта, не бъдете и вие, че ще получите някаква пластична операция. Не. Идеята на това, което казвам, е да поддържаме лицата си чисти. Без акне, без петна, без зачервяване, да не позволяваме естественият ботокс ефект да изчезне, т.е. да не позволим кожата да се отпуска и да забавим появата на бръчки.